Кристияна Капацинова с песента "Голямото междучасие". Да се готви Юлия Чаева. Звънят над вратата, с дневникът излиза госпожата. Нека ви разкажа аз тогава, как в училище говора става. Мъгъвчат ходила с улици, се крият за кърпа на трети. Друг си остри тъпите му ливи, над саксията цветя красиви. Цвета пише SMS-и на Ромео с въпрос къде си. Той през скрити опера я гледа и си ближе хитро сладоледа. 20 минути след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. Добри нещо, а Елвира като много важна се тренира. Денци дърпа плитката на Яна и политът дъвки към тавана. Обстановката така гореща, някой стряка с GSM отсреща. Всички при директорката страдам, май ще ходи скоро по тревога. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашият живот това си е нашето голямо междучасие. Следва номер 38 Юлия